Ало. Надявам се чувам супер. Сега ще направя клипче между другото как се цикам тази игра. И да, много е яко. Тук има някакви работи, които постепенно ще разбереш кой герой е. И така, сега ще цикаме моят любим гейм мод. Ей това. И само затворя прозорец. Да, ти ко правиш, как си? Как ти минава деня? И така. Да, и аз си прекарам добре като цяло. Това онова. Виж, сега се изтъла, не се изтъла. Йо, аз дори знаех, че му играш това. Аз играя с този. Повечкото. Те всички са едни и същи, просто са различни, как ти кажа, скинове. Нещо така, опа, айде намеря анимация. Сега гледай какво става. И здравейте, приятели, аз съм Тропи Геймър MC, днес ще цикаме Star Wars Battlefront 2, Starlight Assault. Но доста ма кефи това, да. Ще е яко. Айде, правим ли? Айде, излита. Гледай какво става сега. Има тук някакви кораби. Ако стане смешен. Опа. Айде още един убий. Гледай какво става. Опа. О, някой ще ма гръмне, Ай, бах ти смешни, ако ми се правиш. Гледай какво става, влизам и вече убих 4 човека. Мега пича съм, знам. Браво, беби. Какво става тука? Гледай какъв екшен на пара. Опа. Ей, тука един ми обикаля. Къде обикаля, же? Майде, умирай. Тук има един кораб и жрал, този кораб трябва да го убием. Гледай какво става сега. Опа! Няма значение, това не беше по сценарий. Не трябваше аз да умирам тук, няма значение. Това не беше по сценарий. Както и да е. Да, тая игра е много... Пускам се, убивам двама, убиват мене и айде пак. Иди. О, къде е? Къде отиваш, мой? Къде отиваш, мой? Опа, айде. Сега, виждаш ли го и той кораб, дето пише Living? Къде отиваш, мойски? Опа, някой ти спря май двигателя. Ей, кой ма стреля? Това не се брои. Няма значение, това не си го видя. Мамо. Това не си го видя, не се брои, няма. О, бебе, това е кораба на Дарт Вейдър, в смисъл, пускам се това. Айде, старт. Виждаш ли горе как пише 86? Това означава, че ние защитаваме в момента и трябва да бием 86 човека. Какъв е то скоро, бе? Айде, убил го. Не трябваше да минавам така отгоре. Не, как сега ще ми спри? Деба, мама му биха ма. Нищо. Няма значение. Аре бе, нашите нищо не правят, бе. Опа, къде? Какво стана, бе? Опа, другата жертва. Къде, бе? Айде, умирай. Аз мога и така като ме стреля някой отзади, нали е смешен. Опа, окей, избягах им. Май. Убиха го. Това не се бъде. Те май не гръмнаха кораба, виж как тук пише 0%, не знам дали за... не, има още.
Добре, нач да се стигнат. Добре, аз тук що влязах в мача. Гледай, аз съм на второ място вече. Гати. Та, нали ги виждаш червените? Червените са тия другите и ние трябва да ги убием. Лайк, да. Обяс. Опа, айде, тук убих един. Айде втори. Къде отиваш, же? Опа, другата жертва. Бам, let's go. Окей, супер. Регейна ми се хилта, това е супер. Добре, това не се уби, кой му уби? Ето да ги убия. Сега всичките ще виж какво ще ми направя. Но да, много мък е в играта просто. Някакво, не знам, аз като малък цъках много такива игри с самолетчета и просто ми е някакво много турбо носталгично бих казал. Добре, тук защитих едни кораби. Окей, убих още един герой. О, let's go, убих и той. Опа, сега се крие тук зад скалата, някой да не мога да седи. Опа, Костане! Не бе, защо ми се избута отпред, бе, мой? Няма значение, това не си го видя. Пускам се пак кораба на Дарт Вейдър. Гледай, какво ще ги направя сега. Сега ще виж какво ще се пусне. Слушай. Вей, много се надявам в момента да има звук в мен. Бебе, ако гледаш, това обичам там да гледам. Воу, как го доджнах това, майли, no way. Костай! Ще се прави. Ей, то си мога го хвана. Айде, хванат, убит, изнесен. Да, просто много мък е в тази игра, наистина. Костанай, смешници! Костанай! Гледаш какво става аз като убия като сема на Дарт Вейдър кораба и направо... Леш... Къде съм? Окей, още 60 човека трябва да убием. Какво ме стреляш, бе, мой? Тоест пък ти знаеш аз кой съм, бе. Айде. Между другото, аз съм на първо място. Не знам дали взема. Много ясно, че е well done, аз съм от 2 шотко. Къде отиде, бе? Опа! Айде. Не ми са правите смешници. Кой с мен да стреля? They've destroyed almost all of our transports. Troop transports away. Ensure their survival. You are mine. The fuck? Andrei смешен. Айде, яш. You will regret that. None can beat me. Май бихме! Let's go! Между другото, виж, аз съм на първо място. Ей, сега ще ме видиш. Let's go! Let's fucking go! Биха само заради мен. Самото и ще кажа. Виж.
първо място. Коби да мамба. Let's go! Let's go! Хайде! И да, това беше общо взето. Благодаря, че гледахте, приятели. Лайк и subscribe, абонирайте се. Оставете един коментар, че ви е харесал. Може да споделите на приятели. И така, до следващото видео, маняци.